Здравейте, киномани! Днес си подготвих топ 10 филма, които вече са излезли и си заслужава да гледате. Да започваме. The Mummy. Мумията. Мумията връща зрителя към древни тайни, проклятия и ужас, който не е трябвало да бъде събуждан. Очаква ви комбинация от мистерия, хорър и приключение, в което миналото се завръща по ужасяващ начин. Това не е просто история за чудовище. Това е филм за любопитството, което отваря врата към нещо много по-старо и опасно от човека. Ако харесвате древен Египет, тъмни гробници и прокълнати легенди, този е за вас. Дяволът носи Прада 2. След толкова години светът на модата се завръща с The Devil Wears Prada 2. Очаквайте блясък, остри реплики, силни характери и сблъсък между стария и новия свят на модната индустрия, а феновете на първата част определено ще усетят носталгия. Apex – Върхът. Apex е филм за хора, които са поставени на ръба – физически, психически и морално. Още от заглавието се усеща, че тук става дума за оцеляване, надпревара и битка до последно. Очаквайте напрегнат екшън, опасни ситуации и герои, които трябва да докажат колко далеч могат да стигнат. They will come for you. Те ще дойдат за теб. Самото заглавие звучи като предупреждение. They will come for you обещава напрежение, преследване и усещането, че опасността е все по-близо. Очаква ви история, в която главният герой няма много време, няма много избори и няма къде да се скрие. Това е филм, който работи най-добре, когато те кара да се питаш кой идва, защо идва и дали изобщо има спасение. War Machine – военна машина. Заглавие, което веднага подсказва мащаб, техника, конфликт и тежка битка. Може да очаквате военна атмосфера, силен екшън и свят, в който човекът и машината се сблъскват по опасен начин. Филмът е подходящ за тези, които харесват истории за война, технологии, мисии и решения, които могат да променят съдбата на много хора. The Punisher – One Last Kill – Наказателят. Последното убийство. Звучи като последна мисия, последна разплата и последен шанс за справедливост. Очаквайте мрачен екшън, брутални сцени и герой, който не вярва в прошката. Това е история за отмъщение, болка и човек, който вече е изгубил твърде много, за да се върне назад. Mortal Kombat 2. Продължение, което обещава още повече битки, още повече кръв и още по-епични сблъсъци. Очаквайте познати бойци, нови противници, смъртоносни турнири и сцени, направени за феновете на играта. Това е филм, който не се опитва да бъде спокоен. Той иска да бъде шумен, брутален и директен. Ако искате екшън без много почивка, това е точният избор. The Super Mario Galaxy Movie – цветно, забавно и галактическо приключение за цялото семейство. Тук може да ви очакват нови светове, много хумор, динамика и познати герои, хвърлени в още по-голямо приключение. След успеха на първия филм, този път мащабът е по-голям, а действието излиза далеч отвъд кралството на гъбите. Ако искате нещо леко, красиво и забавно, Марио отново е силен избор. The Mandalorian and Grogu. Мандалорецът и Грого. Това е филмът, който връща любимото дуо от вселената на Star Wars на голям екран. Космически приключения, ловци на глави, опасни мисии и, разбира се, връзката между Мандалореца и Грого, която е сърцето на историята. Тук има екшън, емоция, носталгия и усещането за класическо Star Wars приключение. Затова го слагам на първо място. Силен старт, силен финал и филм, който феновете чакаха. Това бяха 10 филма от 2026, които вече може да гледате. Ако искате още такива класации, абонирайте се за канала и натиснете лайк.